Ние направихме една платформа, в която искаме да дадем повече информация на нашите нови фенове и стари фенове, какво ще правим. Rave Hustle. И затова на първото ни събитие сме супер щастливи, че ти прие нашата покана да участва, защото в крайна сметка за такъв тип евент е важно да е човек, който наистина е врял и кипял в това нещо и дето се вика е от първите хора, които са вкарали това звучене, изобщо култура в България. Аз съответно да благодаря първо, че се сетихте за мен, а пък още повече като ще става дума за Acid. Аз съм голям фен на Acid по принцип и съм щастлив примерно, че в стечение на обстоятелствата и на живота се познавам с много от емблемите на този стил, като нали, най-вече ще цитирам Джош Уинг, който просто смея да твърда, че сме приятели и ще намерим нещо, което да си кажем интересно. Супер. За хората. Точно това е, да видим по какъв начин Acid като поджанър на електронната култура, на електронната музика най-вече, по какъв начин се интегрира в самата култура, в музиката и в това как най-вече в нашата култура в България. Ти можеш да разкажеш за това, как е влезнал въобще първите моменти, когато първият допир въобще до този жанр за тебе. Ами да, става дума пак за Джош Уинг. В преходния момент, когато нали, всички диджеи в България, действащи тогава, пускаха в дискотеки. Нали? И общо взето аз наричам този период балеарския период на българската клубна култура, защото кой каквото намери, нали, имаше, разбира се, едни и същи плочи, които всички имахме и ги пускахме, но нали, все пак от тук оттам се прокрадваха някакви други неща и едното място беше един италянец, който идваше в една дискотека в София и бяхме приятели и той естествено много хора знаеше да при теб и ти казват, аз ще донеса музика, аз ще донеса плочи, аз ще донеса и в крайна сметка нали, всичко се размива. Но този италянец казва, аз ще донеса някои плочи, накрая донесе 2 кашона с плочи и като това е за теб. Примерно вътре беше, това преди много години, беше една легендарна плоча на Джош Уинг, Don't Love, от А страна, а от другата страна беше едно парче Лампия Oatmeal, което тогава стана много голям хит в България. Той е откровен Acid, нали, направен много пуристично. Има ритъм секция, която е записана с най-популярната машина на Роланд на 909 и има и Acid секция, която е записана с пак една от най-популярните машини на Роланд 303. Тогава някак си аз започнах да се интересувам повече именно от Acid. Като подстила. Да. И нали, научих много от нещата, които са се случили, защото практически целият стил се дължи на тази машинка 303 на Роланд, която по принцип е измислена, за да могат китаристи да си купят този малък синтезатор, за да си правят бас линии, без да трябва да наемат басист. Да. Но няма успех в рок музиката този малък синтезатор, но замяна на това диджеите от Чикаго и Детройт го надушват и започват, както се казва на английски, да абюзват машинката и да въртат всички копчета и съответно откриват този стил, който всъщност на първо място може да се каже, че е много по-абстрактен от всичко създавано до момента, защото тази откачена бас линия може да прави някакви страхотни модулации на звука и то нечувани. В смисъл, до този момент не могат да бъдат създадени от друго и съответно те лека по лека правят цял стил, като в началото, естествено, като всички откриватели и иноватори, горе-долу не знаят какво да правят и има парчета по 11 минути, по 15 минути, защото те искат да изпускат всичко. Пускат да записват и почват да въртат копчета, но след това стават
много добри и почват да правят продукция именно в този стил. Съответно тая бас линия, която е много характерна и която съм сигурен, че всеки фен на електронната музика е чувал някъде и лека по лека се прокрадва във всички стилове, малко или много. Самата асид култура и така нататък. Съответно от това се поражда всичко, което винаги става, когато става добре, нали, смайли и калчера, всичките тези неща. Кога за пръв път пуснат асид трак пред повече хора, пред по-голяма аудитория, как реагираха те на това звучение, защото предполагам и било експериментално за тях е нещо ново? Пак в тези преходни години, нали, общо взето нещата почнаха да се случват така, до 3, нали, общо взето дискотеките тогава горе-долу затваряха към 4, най-късно 5, времената бяха други и след 3 часа идваше момента на музиката, която се харесваше на нас в този момент, а не на хората. Да. И момент тогава, за експеримент. Да, и тогава започнахме да пускаме такива парчета, като примерно Higher State of Consciousness, нали, много хора мислеха, че някой прави скречове и казаха, и много си добър, нали, страхотни скречове правиш. Има бавни парчета, в които има асид линия, нали, както казах, тя е много приятна за ухото. Самият тембър на инструмента е приятен за ухото. Има техно естествено много. Отделно тя самата машинка и всички производни софтуерни аналози и по-късно произведени имитират оригинала и всъщност може да правиш страхотен бас с нея, за което е създадена, нали? Ако не въртиш много копчетата. Отделно, реално погледнато с техниката в момента ти може да я ползваш и на живо в диджейски сетове и съответно в изпълнение на живо. Така че се наложи и е част от съвременния звук. Колкото и все пак да не е и съвременен, защото именно, да. Това е преди много години случката с Roland 303, но е характерен звук на електронната музика просто. Това е интересното. Реално, че на практика този acid звук може да се прокрадне във всеки един подстил на електронната музика, както ти споделяш, нали, реално и в хаос, и в по-бавни тракове, така и в по-агресивни, в по-динамични. Да. А ти как предпочиташ да го пускаш? В по-динамично темпо или зависи от ситуацията? Зависи кой момент на нощта е. Да. Защото има много готини парчета. Тук се сещам веднага за едно парче на DJ Pierre, който е един от пионерите на Acid House, който се казва Every Dance Music is House Music, което е много бавно. Около 119 удара в минута. Има страхотен грув и фактически цялото нещо е една acid линия, но много внимателно и деликатно подбрана и управлявана и отгоре съответно DJ Pierre казва Every Dance Music may be House Music или is House Music и става, нали, защото, особено в началните часове на нощта, защото дава идея какво следва след това, без да е много агресивно. Да. Защото в крайна сметка не можеш да отидеш в 11 часа и да това е много важно. Удариш хората в главите с асид и барабани и всичко останало. Така че всичко, което излиза от този подстил, на мен ми харесва. Окей, ще дам леко задна. Добре. Това, което е много бързо, не ти резонира толкова, защото все пак аз съм old school и искам да има грув, а когато темпото е високо и песента е бърза, грува малко изчезва. Нали? Там други елементи въздействат. Ама в крайна сметка зависи от парчето, от аранжимента, от композитора и как е направен. А ти, в принцип, за твоите участия, правиш ли си някаква конкретна подготовка или пускаш се по течението и преценяш на момента какво се случва? Значи, как да кажа, примерно, няма да говоря за преди, защото тогава имаше плочи, които бяха определен брой. И много нямаше кой знае какво да се подготвиш, така да се каже. Но нали,
в крайна сметка това беше и за добро, защото не можеш да дойдеш с едно или две с 2000 парчета, ако дойдеш с 2000 плочи, трябва отзад едно ремарке да закачиш, да ги качваш 3 часа и така нататък. Но от друга страна, в момента единствената ми подготовка, която правя, е да си направя един плейлист от парчета, които смятам, че мога и бих искал да пусна, без конкретно да ги подреждам как ще се случи случката. Нали, има някои, които казвам, окей, те са в началото, те са в средата, те са в края. 22 февруари, където ти ще бъдеш наш специален гост, на какво мислиш да заложиш, в смисъл такъв, ще погледнеш назад във времето с някоя класика? Ресърчвал ли си нови есит парчета? Значи като става дума за, нали, точно за такова парти, с такава идея, ще направя каквото казах, един плейлист, който ще нахвърлям парчета и безспорно ще има много класически. Да, супер. Тук е важно да кажем също така на всеки, който ще уважи нашето събитие, че ние няма да пускаме това, че е концепция, както и ти споделяш. Няма всеки трак да е acid сам по себе си, всеки трак да има acid елемент, но концепцията като цяло е на диджейския лайнъп е, че всеки ще влезне в тази стилистика и ще подбере и тракове, които да включват така наречения acid. Въпросът е, че този подстил на електронната музика се е наложил страшно много, вследствие на което той има много съпътващи елементи и култура около него и по този начин дава голяма свобода на избора на музиката. Защото, нали, не е задължително всяко парче да има характерната и изключително разпознаваема acid line, то може по дух да е acid, защото по принцип, нали, хората свързват, са го нарекли това acid, защото провокира съзнанието и предизвиква някакви други преживявания. Така че бидейки подстил, който включва всички начини на обличане, дори и на танцуване в началото и така нататък, не е задължително да си залепен за acid линията, която е характерна в този стил, по-скоро за общото усещане. Доколко смяташ, че е плюс новите технологии и големия достъп до музика на всички? Тоест преди години не е било така. Преди години само диджеите сте имали, дето се вика, супер ограничен достъп до музика, супер трудно се е здобивало с определени парчета. Сега буквално всеки потребител има достъп до музика. Това плюс ли е, минус ли е? Как го виждаш? От една страна е плюс, от друга страна е минус. Да. Защото може би едно от най-трудните неща, които трябва един диджей да се научи, е да казва не. Да. Защото всички знаем, които сме диджей, познаем природата на диджея, когато ти искаш да имаш всичката музика на света и казваш и това ще изтегла, и това ще изтегла, и това ще изтегла, и това ще имам, и това, и това, и това. Да. Но аз, примерно, преди много години за себе си слушам музика, това парче сега, примерно, мога да го пусна в 6 часа сутринта, на еди кой си плаш, еди къде си. А това, примерно, евентуално може да го пусна еди къде си, докато в един момент си казах, аз ще си тегла музика и ще купувам музика, която ще мога да използвам, нали? Защото не можеш да имаш цялата музика на света. Освен това, в момента, да, има страшно много музика, но от друга страна, добрата музика се намира страшно трудно, защото в момента количеството е много повече от качеството. И това е нормално, защото бизнесът е такъв. Всички сайтове, които са създадени за даунлоуд, искат да продават повече. И тук е според мен най-трудното нещо на диджея в момента, защото да кажем, че с малки изключения горе-долу няма човек, който да не може да се научи да смесва. Другия въпрос е кой може да смесва добре и кой може да смесва не толкова добре и така нататък, това е ясно. Но въпросът е, че идва музикалната селекция на първо място, защото ти може да си някакъв бог на смесването, но ако смесваш тюрлюгевач, резултатът е различен. Нали? Ако
нали, смесваш някакво гурме музика. И търсенето на музика е важно, трудно е много. Много е трудно, примерно. Пращат ти адски много промото. Естествено ти, сега имам промо, ще излезе след 2 месеца. Но то не става. Да. Нали, трябва много и то да взимаш решението не на друг принцип. Просто да можеш да кажеш, това парче много ми харесва, но аз нямам къде да го пускам. Да, имаш добър филтър на музиката. И другото, което някой път става случайно в някои от дигиталните платформи, има там едни отдолу подсказки, нали, ако си купил това, може би това ще ти хареса. Понякога се получават страхотни тредове на яки парчета. Другото, което е, примерно, много хора робуват дали парчето е ново, дали е издадено, дали не е издадено. Това няма никакво значение, защото в момента има толкова много музика, че могат да се заложат, че хората, които танцуват, надали знаят кое е излезло на 21 април или кое е излезло през 1989 година. Това по-скоро диджея може да задълбае с тази информация. Въпросът е как работи това парче в този момент на дансинга. Няма значение кога е произведено. Тоест, тук излизаме с това, че най-важно е парчето дали работи, дали на нас ни харесва, дали бихме го използвали в нашия плейлист, а не толкова да рубуваме на това, дори ако щеш на кой артист е. Защото има хора, които и това правят. Защото не е кой си трябва да едва ли не да го пускам. Примери много. Някой естествено намира в момента трак-листа на, да кажем, примерно на Джон Дигвит. Сваляш ти всички парчета, подреждаш ги по същия начин, това не те прави Джон Дигвит. Именно, да. Ти няма да станеш Джон Дигвит. И няма да ги просто ще пуснеш парчета, които е пускал Джон Дигвит, но ти няма да си другия Джон Дигвит. Как всъщност са тръгнат любовта ти към електронната музика? На мен това ми било винаги интересно да знам за тебе. Защото явно си слушал някакъв голям спектър. Това ще е други въпрос, който искам да задам, но електронната музика въобще как тръгваш в това, как се влюбваш и след това прераства от диджейнг, прераства и в организация на събитие, достига до най-голямата платформа и организация Метрополис за организиране на underground събития въобще в електронната. Електронната музика аз обичам много и в момента и първата ми любов е хип-хопа. В крайна сметка хип-хопа, мога съвсем отговорно да заявя, извън самия речитатив и рапа, е направен на машини. Ритъма е направен на машини, съответно после се е семплиран от различни парчета и така нататък. Но фактически, колкото и да звучи самодоволно, но това е истина. Аз обичам много Крафтверк. И преди и сега, и за щастие съм бил на 2 техни концерта, бих отишъл и на трети във всеки един момент. И оттам по някакъв начин започва от една страна електронната част на музиката и другата за мен е самата диджейска култура, която всъщност главно идва от хип-хоп диджеите, защото те са майсторите на смесване на парчетата. Тази диджей калчър тръгва от хип-хопа. И това по някакъв начин. И оттам нататък беше по-просто, защото в един момент, когато ние почнахме да пускаме електронна музика, ни изгониха от всички дискотеки и казаха, че тази музика е тъпа и не е за готините клиенти. И в един момент трябваше да направим нещо, за да можем да пускаме музиката, която ни харесва. И съответно, без да е имало генерален план, да сме се събрали някой да кажем, сега почваме да правим партията, търсихме къде да пускаме музиката, която ни вълнува. И лека по лека нещата се завъртяха. Младите хора харесаха тази музика. Другото, което мога да кажа и което смятам, че е важно за нашата организация, ние продължаваме да сме далеч от бизнесмени. По принуда, трябва да правим сметки, трябва да знаем как да правим плюс и минус, но принципно се ласкаем от факта да си мислим, че продължаваме да бъдем артисти. Защото когато артистичната част надделява над бизнес частта, мисля, че е по-добре. Ти си преминал през всичките етапи на това нещо. От самото начало си виждал и
върхове и спадове. Дай да видим каква ти е прогнозата. За следващите 5-10 години България има ли бъдеще за това нещо? Хората слушат ли електронна музика като цяло? Мога да кажа, аз съм по принцип оптимист и мога да кажа, че така се е случило, че съм видял може би 2 или 3 цикъла на това нещо. Тоест, то един вид слиза леко надолу, след това се рециклира и преражда и минава по друг начин, нали, се появява. В момента, според мен, е неизбежно. Окей, електронната музика и хаус музиката е навсякъде. Да. Това е победа. От друга страна, нали, да кажем, с много оговорки, качествената електронна музика и хаус и техно музика в момента трябва да върви нагоре. Но от друга страна, когато има голямо предлагане, хората започват се насищат бързо и почват да търсят неща, които са по-интересни. И затова вярвам в развитието на сцената. В момента е изключително много важно да започне от по-малките събития, по-малките клубове, защото там всъщност се ражда обществото, което после помага на големите събития. Окей, да, викаш 2 суперзвезди, идват много хора, окей, но за да разбереш цялата тая работа с клубната музика и с това, което се случва на дансинга, нещата са по-други и те трябва да се случват на клубно ниво. Да, твоето мнение е, че трябва да се поддържа добро клубно ниво, за да може хората да са образовани, да са част постоянно с състане. Ами, то е просто. Да, окей, има примерно в годината, мога да кажем, че има образно казано 10 големи събития. Да. Безспорно там ще отидат хора. Ама тези хора, които се зарибят от този начин на забавление и които искат да продължат с него и им е интересно, после къде ще отидат? Да. Те в момента, както има много, така все едно няма нищо, защото ежедневието върви бързо, хората нямат време да... В един момент, те като отидат на едно голямо събитие, после да могат примерно да се върнат в родния си град или където живеят и там да има нещо, което да им се предлага, за да могат да отидат и да продължат това, ако им е интересно. Да. И това е.